Еми хора, ето, това е епизод 2 от нашия паркур. Така че нека да започваме. Е, тук последния път Какво? много рейдж квитнах. Направо, просто много се ядосах. Направо ще да рейдж квитна, така че сега продължаваме. Вече съм спокоен. Аз не му помагам, като да е честно. За малко! Това не можеш да кажеш. Добре. Така... Аз хора, между другото, миналото видео, съжалявам, но ми се наложи да спра за това. Ето ме сега, тук съм пак отново. Играем с скалата. И аз бях стигнал миналия път, хора, до края на нивото, обаче тъмън ми се наложи да спра и не можах да го мина и сега се върнах. Почти. Добре, добре. Аз съм кала вече на последващото ниво. Много си бърз, бе. Еми спидран. О! Кала да знаеш, че тук има малко гадни джампове, да знаеш. Добре. И аз минах го. От тук вече съм про. Кала, виж ме. Това тук при мен е малко това тук при мен е малко ще ти е трудно. Ох, паднах. Гадни слаймове. Какво ще ми е трудно ли? Ще видим. Това при мен е където не е със слайми. Това където съм аз. Не, то всъщност е лесно, просто трябва да му свикнеш. Ехо, откъде трябва да мина? Посочено, чакай. И аз от тук обаче не знам и аз откъде трябва да мина. Аха! Разбрах го! Аз от тук не знам къде трябва да мина. Не съм го разбрал. Аз не го разбрах. Аха, окей. Ясно. Аз после не знам откъде да мина. Трябва да минеш отстрани. Там където мислиш, че е Войда. Кала. Да, бе. Аз това знам откъде да мина. Ти нали ми видя, че бях пред тебе, ама... Ехо? Ехо? Слушам. От тук ли трябва да мина? Само да не се удавя. Не! Гадният ти чекпоинт. Кала, без да злобеме. Значи... Ево тук е. Кала, благодаря, че ми показа. За нищо. Ама не знам откъде трябва да мина. Пак ли слайм, бе? Откъде трябва да мина, бе, човек? Откъде мина? Гадният ти слайм. Откъде минава, Кала? На коралите ли? Да. Има една дупка Къде? в розовия корал. Трябва да отидеш до розовия корал и има една дупка. Така. И в нея вървиш само напред и после едни балончета ще те изкарат на повърхността. На синия корал ме изкара. Да, точно. И сега на къде трябва да съм? На червения? И сега просто си правиш паркур до другия левел. Вече не помня на кое сега трябва да си, но... Ти го си го минал? Да, бе. Даже не съм те видял, че си го минал. Спей се ми, брат, спей се ми, реши. Охо, тук има един левел, който целия е в лава. Ес. Ес ли каза? Ще умираме. Ще умира. Умираме. До някъде си прав. Айде.
Аз съм почти до от нивото, там къде. Яко. И кава не се състезаваме като миналия епизод, нали? Да. Играем си просто приятелски. Окей. Защо казваш Защото се опитвам да правя паркур. Чакай малко, откъде трябва да мина? Това как се чакаше да го забеля? Да го забележа. Добре. Вече казах 50 пъти. Защото не мога да го разбера. Ти не можеш да си сериозен. Това как се очакваше да го намеря? Аз съм на паркура славът. Почти. Братко, ти не знаеш какво ще Пожелавам ти ти намери. виждам те. И сега отида на лавата. Пожелавам ти късмет на този паркур следващия, дето е. Благодаря. Да те предполагам. Пак слайм. Добре. Може би този епизод слаймовете са добри с мене. И също това видео е снимано 2 дни. И защо мен ме нямаше половин час и не се върнах и го снимаме пак не. Това ниво със славата е ужасно. Да. Къде отидох, бе? Какъв е това? Underground град. Underground град. Да. Като гледам, не си учил английски. Как да не съм учил, бе? Няма ли как да читам? Брат! Правото е джамп. Брат, спейсъм ти. Защо не скачи? Окей. Бум. Ти още си на това славата ли? Добре, тук не знам какво се очаква. Ще ти кажа за тебе какво се очаква. Пак ли недър? След малко верно ще си тръгна. Калачал. Може това нивото е толкова ужасно. Чао, Кала. Аз си тръгвам. Тука. Брат, викни си някъде, с който да го следващия епизод, защо точно аз? Защо не викна някой по-добър на паркур? Защото викаш, че няма. И аз не в края го мина. Мина ли това славата? Да. Си на другото, добре, давай. Ама аз не знам какво трябва да правя. Затова ти пожелах късмет. Чакай.
Аз съм си сложил респаун поинт. Ей, йо! Ти имаш чекпоинт. Да, но... Как трябва да се кача заболя на тази стълба? Нали? Нещо по оградата. Лили. Трябва да мина по лили падовете му. Това ли е кала? Не. Тук има нещо за количка. Как те минава, човек? Кала, може ли малко помощ? Ами, виждаш ли един крафтинг тейбъл до тебе? Да, Отиди при него и ще разбереш. не мога крафна нищо. Не трябва Него съм. да крафнеш. Отиди при крафтинг тейбъла и се огледай. Има чест. Yes. Това не знам как трябва да се мина. Добре, хора, да знаете. Аз малко... Аз съм читър, както разбрахте миналия епизод, ама така. Не го разберете погрешно. Не съм читър. Защо? Пак ли читваш? Не читвам, просто казвам. Не, че съм читър, ама това не... Ама си читър. Ама някои нива просто не могат да се минат. Ти си минал едно ниво напред. Аз съм две нива напред. Защо читваш? Не читвам. И каза някои нива не могат да се минат по тази логика си читна. Не бе, миналия епизод. Ами за какво го уточняваш в това? Хора, аз съм проплеера на Детран, той ми каза преди видеото да му се пуска малко, че... Каза, че така си загуби аудиторията. Какво? Не е вярно! Не е вярно! Че трябва да е малко да... Нищо не сте... Абонирайте се за моя канал, те до 27-10 канал. Абе да се абонирайте за моя канал, калата са едно човече с дигнати ръце. Аз не снимам. Така, хора, не се абонирайте за него, но той няма много забавни видеа, не качвам много често. Да, не качвам много често, Ти имаш едно видео от миналия път, дет играхме. Аз имам сигурно поне 40 видеа. Да, защото аз почнах нарочно да снимам. Ти си снимаш от преди мен, обаче. Брат, това ниво се следа, е много трудно. Това беше много лесно. Върни се го мини. Ако не се върнеш, ще не го минеш, няма да приема за... че си го минал. Минах на едно следващо. Добре, чакай само да взема чекпоинта на следващото и ще се върна. Не! Докато не се върнеш и не го минеш пред мен, няма да приема, че си го минал. Добре бе, чакай малко да взема чекпоинта на това ниво. Ще се върна. Тука. Ето. Взех чекпоинт. Това е било лесно да се връщай. Добре. Разбрах как си го минал. Добре. Това как? Тук, ако това беше в истинския живот, ще да падна във войда! Добре. Бум. Добре. Паркурист номер 1. По-добър от 3. Аз в момента се движа по кендите. Те не са трудни. Това е града, да ти викам. И тук вече паркурва въздуха. Окей. Въздушен паркур. Нали знаеш, че Dream не прави паркур? Що бе? Какво, защо?
Мъчил си се на едно ниво и накрая си отпаднал и си умрял, нали? Но е гадно, като нивата са дълги и ти умреш на края на Да. нивото. И после се върнеш на чекпоинта от начало. Еми, да видиш какво ми беше на мен. Да видиш какво ми беше на мен, аз снимал на вас видео. Аз по на видео. На ниво. Добре, ти не можеш да си сериозен. Брат, аз не мога на това с кендите са тихо. Аре, мокни, бе. Даже не говоря, бе. Не ме интересува. Ако тук падна калата е виновен. Добре, не паднах. Грей, помагам ти. Ако тук пак падна калата е виновен. Ако сега умра в лава, те да е виновен. Еми, какво така? Слаб си просто. Тук какво трябва да се прави? Паркур? Не, бе, тук съм на едно ниво с врата. Има много нива с врати. И вкъщи имаш врати. Не, бе, на това ниво. Аз съм трябва да се кача на покрая на къщата. Какво стана току-що? Аз минах ли го току-що? Не може да бъде. Не съм го минал. Кала на кое ниво си? На едно ниво с една гъла и сега пак слайм. Добре, слаймовете май тук ме обичаха. Кала това как трябва да се мине? Това как трябва да се мине, бе? Кала, моля, с телепортнеш да мога да ми кажеш това как трябва да се мине. Кое? Снежното. Сега. Той чуем до там не би трябвало да е възможно. Да, 8 блока джамп не е възможно. Кала телепортни с мен. Добре, то тук е било. Това не знам как трябва да го мина. Йо! Какво трябва да направя тук, бе? Да, бе, това беше абсолютно нечестно. Добре, кала телепортни се до мен. Какво искаш? Как това трябва да го мина? Слизаш долу Така? и продължаваш. Къде? През линията. Добре, значи, просто ме погледни, просто ме виж. Така. И по стълбата. Така. И по стълбата се качваш после. Кала, моля, спреш да викаш. Аз даже не викам. Не, преди малко викаше и вече малко. Защото си ми на 100, моля те не. Добре. Бомбастик. Добре, тук има една лава. И не знам какво се очаква да направя тук. И те са ме прецакали. Какво трябва да направя? Добре. Махни малко, бе. Човек. Ти си не сериозен.
готово. Трябваше просто да кажеш, че трябваше тук да го минаваме. Ей, извинявай. Не знаех, че искаш да ти кажа. Не ти, бе. Митко Митков, на него му говоря. Когато копираш Heaven XD. А, тук съм имал чекпоинт, окей. Интересното е, че се самоубихме по също време. Добре, Кала, Също така, Кала, ти ще ме кажеш на хората как преди това как ми се помоли да не играя сериозно. как съм ти се? Как ми се помолите да не играя сериозно, да не те излагам. Така, това не е вярно. Чат, да, не е вярно. Не го слушайте. Той е малко... беше на малко наркотици по-рано. Така. Да. Ще го иска да си признае, че съм по-добър. Да знаеш, на едно ендс ниво, деци в енда, също ти пожелавам късмет. Аз тук това на обаче не знам как мина. Чакай, ме разпрах. Да, то ти оградки не са случайни тук. Аз съм на едно ниво пак в недъра. Къде трябва да ходиш по едни оградки, Кала, аз съм на това ниво. На кое? Сетилисно. На това ниво, къде трябва да ходиш по едни оградки на недъра. Да. Ти викаш си много напред. И тук какво правим? Умираш. На следващото ниво. Ама то няма чекпоинт тук. Вау. На кое навикаш ниво ми пожелаваш късмет? На едно ендс ниво. Това с гъбата пожелаваш ли ми късмет? Или то е лесно? Не знам, аз звучам по... Мисля, че то беше лесно. Вот. Това е невъзможно си мине с гъбата. Ти си го читнал, май това. Защото това не се мине. Щом хората са го направили, значи не е невъзможно. Просто няма как да скочиш. Това, че ти си слаб, не означава, че аз не съм минал това ниво. Искаш ли да се стегна? Давай. Моля някак да глична. Тук не трябваше да...
Така, нивото с гъбата е минато. Остана ми сега дезерт. Повече дезерт няма как да се мине. Ой. Как се минава дезерт? Калати, това ниво с дезерта минали го? Ами, как гледам, не си минал пред мене, така че най-вероятно съм го минал. Как се минава? Не мога да помня всяко ниво, бе! Ела. Видях, не две. Добре, видя. Опа! Добре. Това не беше добре. Щупих слаймовете без да искам и не ми ги даде като айтъм. Давай, отиди на креатив, в смисъл, заради това можеш. Ама ти се напред на адвенджерта да не му чупиш. Да, бе. Айде, паркур във въздуха. Важното е, че го разбрах. Бе, как това съм го такова? Значи това трябва така и сега пак. Добре, ето. Вече майче става. Как тук ме чекпоинтна? Ей! Човек, тук пак падам за втори път. Кава заболяме главата от това ниво. Кава, аз не мога повярвам, че ти си избрал такъв детон. По-хубав нямаше ли? Кава. Какво бе? По-хубав детрен нямаше ли? Аз за това се сетих, смисъл. И не можа да напишеш хубав детрен, паркур for Minecraft. Брат, разбираш ли, аз това ниво толкова го научих, че вече първата част с стълбата го спидрънвам. Бе! Знаеш ли какво? Какво? Са, ако такова, ако не го направя, ще си добавя такова да ме килне. Ако не го направя следващите няколко пъти. Какво ще си добавиш? Нищо.
Моля ти се, тук пак да нападам, моля ти се, моля ти се. Добре. Ама той има още една част. Ако тук умра, брат. Защо в гъбата има стълб? Усещам, че на това ниво ще съм стъпнал дълго. А тето ти снимаш ли? Не, Наистина ли? да, на мен на Майнкрафт малко ми лаги, Ага. като снимам. Така. Добре, няма да се. Еми добре хора, това беше епизод 2. Така че ако искате още, абонирайте се, лайкнете и чао от мен.